Айде. Айде, майна. Теста на шарк. Давай. Здраве, бе. Здраво. Шарка е марка, бе, батко. Шарка, здрава рата. Нищо и няма. Чакай пак да... Айде последно, стигай. Нима мъч. Дай го не чук, бработа. Гледам фръкне към мене, чука. Гледам фръкне чука към мене. Ой! Щупи чука, бе. Ядай. Нищо и няма, бе. Аз си спомням. Я да видим чука как. Айде си.